Здравейте! По повод 148-та годишнина от гибелта на Апостола на свободата, Васил Левски, екипът на поетите и Столична община реализираха филм, наречен «Поетите и Васил Левски», който представя вълнуващ прочит на стихотворенията «Левски от епопея на забравените» на Иван Вазов и «Обесването на Васил Левски» на Христо Ботев, посветени на Апостола на свободата. Поетите и Васил Левски участват актьорите Владимир Пенев, Бойко Кръстанов, Юлиан Бергов, Захари Бахаров, Малин Кръстев, Теодора Духовникова и Луиза Григориева Макариев. Манастирът тесен за моята душа е. Когато човек дойде тук да се покае, трябва да забрави греховния мир, да бяга съблазни и да търси мир. Моята съвест инак днеска ми говори. Това расо черно, що нося отгоре, не ме помирява с тия небеса. И когато в храма дигна си гласа химн да пея Богу, да получа раят, мисля, че той слуша тия, що ридаят. В този дол плачевни, живот нестърпим. И моята молитва се губи кът дим, и Господ сърдици затуля ухото на светата песен и херовикото. Мисля, че вратите на небесния рай накъде изглеждат, никой ги не знае. Че не е таз килия, извежда нататък. Че из света шумен пътят е по-кратък. Че сълзите чисти, че вдовишки плач, че подта почтена на прости урач, че благата дума, че правото дело, че светата правда изказана смело, че ръката братска, без гордост, без вик, подадена с кришно на някой клетник, са много по-мили на Господа Вишни от всичките химни и тропари лишни. Режисьор на видеото е Емил Христов, оператор Орлин Руевски, а музиката е на Калин Николов. А за още новини от сферата на културата, четете сайта на Информа.